Ти мислиш, че искаш да станеш баща. Може би си представяш как държиш бебето за първи път, как го учиш да кара колело, как един ден ти казва, че си най-добрият баща на света. Звучи красиво, но никой не ти показва другата страна. Никой не ти показва какво точно умира в деня, в който се роди детето ти. Защото да станеш баща не означава просто да създадеш живот. Означава да погребеш стария си живот. И ако не си готов да чуеш това, затвори клипа още сега. Номер 1. Свободата умира. В момента можеш да станеш в 1:10 сутринта. Можеш да играеш игри до 3 през нощта. Можеш да си купиш нещо скъпо за себе си. Можеш да изчезнеш за уикенда. Можеш да правиш каквото поискаш. След като станеш баща, забрави. Вече не си главният герой. Ти си поддържащият персонаж в живота на някой друг. Всичко започва да се върти около него. Парите ти, времето ти, сънят ти, плановете ти, енергията ти, всичко. Докато приятелите ти качват снимки от почивки, ти може да седиш в 3 през нощта и да чистиш повръщано от чершафите. И никой няма да ти даде медал за това. Номер 2. Умората. Която не познаваш, ти си уморен. Не. Ти просто си недоспал. Истинската умора идва по-късно. Когато не си спал нормално с месеци. Когато ходиш на работа като зомби. Когато мозъкът ти работи на 30%. Когато искаш само 1 час тишина. Само 1, но няма. Защото някой постоянно има нужда от теб. И няма значение колко си изтощен. Няма бутон пауза. Няма болничен за бащинство от реалността. Има само още един ден. После още един. После още един. Номер 3. Парите изчезват. Мислиш ли, че детето струва само памперси, сладък си? Ще плащаш за дрехи, за лекарства, за детска градина, за училище, за курсове, за храна, за извънредни ситуации, за неща, които дори не си подозирал, че съществуват. Ще има месеци, в които ще работиш като луд и пак ще се чудиш къде са отишли парите. И най-забавното, може да не купиш абсолютно нищо за себе си. С месеци. Номер 4. Страхът. Никой не говори за страха. Не за филмовия страх, за истинския. Страхът, че не си достатъчно добър. Страхът, че ще сбъркаш. Страхът, че няма да можеш да осигуриш бъдеще. Страхът от болници. От телефонни обаждания посред нощ. От лоши новини. От това нещо, което вече обичаш повече от собствения си живот. Защото от момента, в който станеш баща, сърцето ти започва да ходи извън тялото ти. И повече никога не се връща. Номер 5. Ще се проваляш. Ще има дни, в които ще крещиш. Дни, в които ще сгрешиш. Дни, в които ще се чувстваш като измамник. Ще гледаш други бащи и ще си мислиш, че се справят по-добре. Ще се обвиняваш, ще се съмняваш, ще се чудиш дали не си прецакал детето си завинаги заради една грешка. И после ще направиш още една. Защото никой не минава през това без белези. Никой. Номер 6. Светът няма да те пожали. Знаеш ли кое е най-бруталното? Повечето хора няма да се интересуват колко трудно ти е. Трябва да плащаш сметките. Трябва да работиш. Трябва да присъстваш. Трябва да бъдеш стабилен. Дори когато отвътре се разпадаш. Защото детето не може да чака ти да си готов. То има нужда от теб сега. Не утре. Не след година. Сега. Ето суровата истина. Да станеш баща ще ти вземе повече, отколкото можеш да си представиш. Ще ти вземе съня, свободата, комфорта, парите, спокойствието, понякога дори части от самия теб. Но има причина милиони мъже да минават през всичко това. Защото след всички безсънни нощи, всички страхове, всички жертви, има един момент. Детето те поглежда, усмихва се, хваща ръката ти. И за няколко секунди разбираш защо си издържал всичко. Не защото е лесно, не защото е красиво, а защото някой ден ще осъзнаеш, че най-тежкото нещо, което си правил в живота си, е било и най-важното. Братя, не забравяйте какво ви казах в това видео. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да харесате и да се абонирате за този канал. До следващият път.